Българин и уча в СОУ за европейски език. По стар български обичай ние посрещаме гостите си с хляб и сол. Но с този хляб ние сме замесли всичките си детски мечти, надежда и вяра за щастлив живот и любов към родината ми. Поверяваме ви. О, браво! Благодаря. Благодаря. Много мило, благодаря. Так малко ме разчувства повече. Ние сме една твърде млада партия. Не се страхуваме да участваме в изборите, защото за много кратко време, за 6 месеца, ние имаме 80 общини, структури в 80 общини и 22 области и продължаваме да се развиваме и това е само за 6 месеца. Посланията, които аз направих като лидер на тая партия, беше точно това, че ние ще обединяваме. Трябва да се спре с това разединяване на нацията, насъскване един срещу друг, битките между лявото и дясното или синьото и червеното, превръщането на българските граждани в запалянковци, които сляпо подкрепят отбора си, в кавички, син или червен, и обръщат гръб същите тези запалянковци на собствената си съвест тогава, когато трябва да защитят интересите на семейството си, на градът, в който живеят, или на държавата, която е тяхна родина. В България много стана популярно да се разделяме и да водиме различни политики. Аз се надявам, че тази коалиция ще води национално отговорна политика. Какво значение има дали е ляво или е дясно, или е център, както госпожа Раева ви каза? При положение, че никой не говори за национално обединение и за национално отговорна политика, националните каузи. Кое е най-важното? Най-важното е ние да се делиме на червени, сини, центристи, дясноцентристи и така нататък. Аз бих казал, че ние сме коалицията на неудобните. Ние не си слагаме гръмки имена, не даваме гръмки обещания, не казваме, че ние сме реформаторите, а ние искаме да покажем, че наистина можем да променим нещо. Не само имаме желание, а и знаем как да го направим, тъй като лидерите идват със своята характеристика. Създаването на коалицията има за цел да разчупи статуквото доколкото може. Партиите от статуквото започнаха да ни пречат по един или друг начин, тъй като знаете, че всяка една от тях има контрол върху определени сфери в медии и така нататък. Но ние бавно, но сигурно излизаме на повърхността. Скоро време ще започне да се говори за нас. Защото ние имаме и програма, която искаме да покажем за промени, не популистка програма, в която можем точка по точка да ни бъде задаван въпроса, да обясним защо мислим така и как ще го постигнем. Гражданските организации са така изражение на гласа на народа. Хората, които никога не им беше дадена дума. В случая, в лицето на нашите граждански организации, които сме се обединили и подкрепяме коалиция КОТ, имаме възможността за първи път да се срещаме с тези политици, да обсъждаме политиката, която трябва да се води и да може това нещо да стане традиция в воденето на политика. По всички въпроси, които засягат обществото. Ето затова смятаме, че бъдещето се намира там, където започва консенсус и обединението. 2 милиона и 200 хиляди пенсионери в България, които решително могат да си кажат думата в определен момент. И ето, ние затова избрахме да подкрепим, да обединим България и да подкрепим КОТ. Това, което е, може би, нашата надежда. Да, аз мога да си позволя да живея в чужбина. Мога да си позволя и моите деца да живеят в чужбина, и двете ми дъщери са в България и работят тук. Завършиха и двете в чужбина. Но това не ми е достатъчно да се чувствам щастлива. Аз обичам истински
страната си. За мен това е родина. И това нека ли ви звучи високопарно. За мен това е родината ми. И аз с всичко, което мога, ще се боря за моята родина. И затова хората около мене да имат един нормален живот.